Чудите се как да си сложите като моя thumbnail. Сега ще ви покажа. Ето това приложение ZGay. Влизате в него. След това отивате на... Аз ще избера това. Отивате на снимки. Тук ви дава Home. Aget. Цъкате Aget. След това си избирате тук някакви... Тук има някакви снимки, примерно, нали? Вие си избирате. Аз ще избера на пинко-розовата пантера. Цъкате примерно на него. Цъкате изтегляй. И имате ето това второто. Цъкате второто и вече имате тапет. Айде, чао!